Aras aitinrih ayakramo yarakech atenries adaria marachta. Liar ayaranosar afreti yeterkiamar yarachto. Bewar gefrin asain achayana noran yakra. Poere yarich siar kamwe noanrianas ертереана. Сега поемате въздух. Юрсеше яхя камарафес. Опитайте се да слушате това, което изказвам и просто си го повтаряйте сякаш моментално на ум. Не е задължително да го изговаряте. Просто се движете заедно с мен. Въздишка отново. Певар гефрин асайтри и ечекария нарух. Куеренас и трианаш арепарих фарма. Туарехс атене и джайронай кимрианан. Норесейраш шапаринина пайренас арбан. Пуснете си го още веднъж. Настройте се, наистина. Сега е момент, в който може да се освободите от старите си страхове. Това, което ви създава стрес, напрежение, хаос, съмнения във вас. Това, което ви спира вие да се развивате, да разцъфтите.